шуми, камъни и дърве, точините наши облискани скърби. Стрелят и обостват без сигнал, без ред. Всеки гледа само да бъде напред и гърди геройски на смъртта и зло. Добре, знаете защо сме тук? Тук сме, защото българските народни представители не приеха нашите идеи за промени в изборното законодателство. Защото позволиха на гласовете от Турция, като тези в този бус, да идват тук и те да определят нашето бъдеще. Позволиха на хора, които нямат нищо общо с нашата родина, нямат нищо общо с България, които са напуснали и днеска се връщат да гласуват за турската етническа партия ДПС и по този начин да променят и да чертаят бъдещето на десетки български градове. Като почнете от Кърджали, да стигнете чак до Перник. Затова ние днес сме тук, защото нямаме намерение да се оставим бъдещето ни да се определя от хора, които не знаят грам български, не се интересуват от проблемите на нашата родина, идват тук докарани с автобуси само и само да гласуват. Затова нашия символичен протест днес е предупреждение към тях, че на тези местни избори в неделя, ако се повторят такива кадри с бусове, автобуси, бусчета, каручки, ремаркенца дошли случайно тези дни да си оправят социално-битовите въпроси, ние пак ще бъдем тук. Или където и да било надолу по пътя, за да не могат те да дойдат, за да не могат да гласуват. Така ще бъде в неделя, така ще бъде на следващите избори, за каквото и да било. За Народно събрание, за Европейски парламент, за президент, за всичко. Това е нашето послание към тях. Дръжте високо знамената, да живее България! Да живее! Да ми кажете защо дойдохте тук днес? За да покажем, че сме съгласни с това хора, които нямат нищо общо с България, да определят нашето бъдеще. Нашето бъдеще на моите хора, които искаме да останат. Хора, които идват с автобуси, с бусове и по какъв начин, за да гласуват тук. Този протест разрешен ли е от някой? Не, този протест не е разрешен. Един вид какво демонстрирате? Демонстрираме нашето несъгласие с турски изборен туризъм. Благодаря ви. Обратно е след 3 дена, тръгвам обратно. Именно да е в неделя. Сега аз седна днеска да ще погребаме, след един-два ден се връщам обратно, защото аз съм на работа. Не мога да... Заради че състоя, дето проявили, ще объркате много работи. Кой ще объркаме? Ще объркате много работи. За нашите гласове орта приеха в... Как да не е вярно? Не е вярно изобщо. Точно да е вярно. Нямате такова ти. Каквото такова няма? Ако ги разедините... Кои ако разединим? Ние не искаме хора от чужбина да идват да гласуват в България, чисто и просто. Не искаме тези хора да решат нашето бъдеще. Това е положението. Ще си гласуват в Бурса, в Измаил, там където живеят. Те живеят там си плащат данъците. Там ще гласуват. Ние си плащаме данъците да пътуваме, има граница тук. Вие си плащат данъците да пътувате, това е чудесно. И ще ги плащате. Тази граница ще стане европейска, по-сериозна. Турция не е свободна Европа. Турция е друга държава. Там няма права и свободи. Как да няма права? Как да има? Турция е демократична. Значи имам право. Имаш право да пътуваш, няма нищо лошо. Обаче аз не искам да возиш тези хора да гласуват в България. Няма. Ай, сега не ми обясняй, кога си тръгваш? Няма. Тръгвам обратно след 3 дена, тръгвам За обратно. 3 дена след неделя, нали? Кой ме интересува от мене? Тебе може да не те интересуват, обаче... Тебе може да не те интересува, обаче хора като Ахмед Доган ги интересуват. Не плащат за тази работа. Организират хора. Какво ще го залепа след? Това е положението. Ние не искаме тези хора да гласуват при нас. Няма да пуснат в държавата, аз съм плащал такова, който ще ви пусне. Не се просто не да гласуват. Давайте. Така. Младите дружини, как прохода бранят горските долини, трепетно
шуми, камъни и дърве, чините наши оплискани с кърви. Стрелят и обоскват без сигнал, без ред. Всеки гледа само да бъде напред и гърди геройски на смъртта изложи. Един враг повече мъртъв да положи. Геройски на смъртта изложи. Един враг повече мъртъв да положи. Гърди геройски на смъртта изложи. Един враг повече мъртъв да положи. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороломно млади опълченци, венчайте